Айде да квестиме! Добре дошли обратно в канала ми, където продължаваме с още Throne and Libery. И да, мейн стори. Време е за мейн сторито. Добре, то Дуарф изглеждаше много гейски. Не че нещо, ама, нали? Така, сега, какво иска от мене този маймун? Сериозно ли? What brings you here? So what you're saying is that Queen Belondia is a monster that can't be beaten, and I should give up. I don't know why a complete stranger like you is so concerned for my safety. But what do you think we're doing here? Everyone we're fighting so that the investigation stumbled across Queen Belondia during their survey, leading her to launch a fierce attack. If it had not been for the wizard Josephine Craft, they might have failed to escape. You then sought out Marcia Richhill, Glenn's daughter and Sandworm Raid Group captain. You tried to persuade her to cease her plan to defeat Queen Belondia. However, she did not relent. Не искат да се предават, ще се биеме явно, няма как. Всичко става с бой в тази игра. Добре. А защо просто не се телепортнах? май това беше по-умната идея. Просто да се телепортна и да не си губа времето. Какво има тук сега? Глен NPC-то. Призрака негър. Добре, я да видим. When Glenn realized that he couldn't stop his daughter, he decided to help her. He recalled the trap Marcia had prepared and thought that if he could lure Queen Belondia there, his daughter could achieve her goal without being in danger. Perhaps the wizard Josephine can find a way to help Marcia. Добре. Отиваме в някакво лазеще. Аз не бях ли там вече? Тук май правих някакви сайд квести скоро. Даже тук съм си заредил някакви сайд квестчета. Moonlight Oasis. Колко време има до вечер? 57 минути. Ето тук имам един квест. Трябва да изчакам точно преди да стане сутрин или точно преди да стане вечер и тук някакъв бъв получаваме. Това е квест. Queen's Blessing. I see. If that is the intent of the raid group, I would like. So you meet with the potence. If that doesn't work, Добре. Queen Beland. So you really didn't. If someone, let's try. You can ease first. Make sure they're stunned by the sandworms. Make stronger poison. Josephine recalled some passages in Play's book and found a way to lure Queen Belondia. She also informed you that the source of Queen Belondia's power was something known as a star fragment. Defeat армадило. Добре, значи моля си фана просто две армадилчета. Явно не ми се получи тук. Добре, къде има армадило тук? Армардилдо. Я чакай да си пълна един да видим какво ще стане. Ето тук. Цък. Стана ли нещо? Да, значи още едно такова ми трябва. Там има трап. Сега го дърпаме този маймун. Това въобще стана ли? Не съм сигурен, че стана. Май не стана. Добре, очевидно тук нещо не правя като хората. Това що не се пусна? Ей сега май стане. Цък. Ето го. Now, in order to create artificially powerful mana,
You need to create a lure using Armadillo's sharp scales. А другото какво е? Demonic Beasts. Я да видим какво е това. Добре. Къде трябва да ида сега? Ето тук. Добре. Местиме се на старото място. Точен, къде ми е квеста по дялите? Ще не го виждам. Speak, Hatchery, Gar, Harrison. Аха! Не знам защо си прозявам толкова днеска. Явно не съм си доспал нещо. В дупката ли трябва да скачам? Помислихте си, че ще се прибия, нали? Не. Батковия професионалист. Тук се ночи на някой ухото влезнах. Много ушна као, много нещо. Какво става тук сега? Accept Harrison's request. Какво трябва да говоря първо с него? Shape-shift into какво? Wow, shape-shift into a snake, spider, crab or lobster and defeat them with the potent poison sac. Добре, академия morph. Special. Shape-shift. Да кажем. Instant morph. Примерно. Стана ли? Стана. Айде още един път. Къде са гадовете? Добре. I didn't expect to discover this precious thing. The shell is very fragile. Try not to damage it. Опа! Въобще мога ли да го по някакъв начин да му ударят СЦ? Май не. Не му остана много лайф, обаче 6к лайф. Доста му сипвам. Цък. Цък. Гледай 400 демидж в интерес, не сте хич, не е зле. Натръскахме му кофта. The potent sandworm poison sac is also used as a raw material for mana production. It is particularly suitable for a mana amplifier to lure Queen Belandia, because it can be used to freely adjust the emitted level of mana based on external conditions. Сериозно ли няма някакъв по-близък телепорт? Много ме кефи пилето как скача. Много яко. You're back just in time. I found the right magic schema that we can use for the first. Put the potent sandworm poison sac over here. Добре. Elemental fusion stones are riddled with impurities. Naturally, we just need to make a... I'll prepare everything else, so please get me the required materials. We're going... Sand crystals are available... Cactus water. The first attempt to build the device for luring Queen Belandia ended in failure. Since you can get a glimpse of Clay's interest in the various monsters and poisons of Silesium through his books. These books contain interesting information,
such as the fact that the mighty Queen Belandia was originally a small sandworm, and that sandworm poison sacs have the rare ability to detect another being's mark. Purified water used to draw a magic schema is essential to making a pure elemental fusion stone. О, чак тук ли трябва да дойда, бе, човек? Can lead to errors in the schema. In the Crescent desert, Moon where water is Crystal. scarce, cactus water can be used as a viable substitute. Тук дали не похарчиха 30к голд за телепорти до сега? Тъпото е, че просто трябва да се върна обратно. Което ще е още 7к. Crescent Moon Sand Crystal. Давай го. Така, всякъде отиваме. Дали ще ми стигне полета до там? А, стига бе, найс. Добре. Тук има още една бяла гърга. Това име да лаверате на тия белите гърги. Дали ще мога хвана куката? О, да. Той е цървул, дали ще падне? Цък. Още има ли? Това е бос. Опа. Извинявам се, но нямаше просто как. То ми даде Rare Polish Crystals. Raw Base материал. Горе-долу става. Има и кукичка, я да се придърпаме така. Защо не мога да си пусна куката? What the fuck? Кука, hello? Вау. Много странно, не можех да си пусна куката, спамех като луд. Връщаме ли се обратно? Да. But also whether they contain their own impurities. Moonlit sand crystals can be ground to very fine particles and are the purest of their kind. Да, бе, тия телепорти много скъпи тук, бе. Ако продължа да тичам, дали ще падне агрото просто? I've been waiting. Did you get... We need to make it quickly before impurities corrupt the materials. First we grind this hardens it to complete the pure elemental fusion stone. Now we engrave a magic schema for luring monsters, and here we go. This is the device for luring queen, but afterward, the level of now. Here's... Добре.
Like I mentioned, I made the device for luring Queen Balandir so it can be controlled. Queen Balandir will appear soon after pressing the button, so make sure you find yourself someplace safe before using it. Having finished crafting the pure elemental fusion stone, the device for luring Queen Balandir was complete. After installing the device, you press the button of the remote control to amplify the mana emitted and attract Queen Balandir. The remote control must be operated at a minimum safe distance from the device. Интересно. Явно се връщаме обратно при една патка. Не отиваме в Queen Valantia, да не е оня големият червей случайно. Дето ни подгони миналия епизод. What brings you here this time? We can lure Queen Balandir with that device? Really? If that's true, most members of the raid group are at the Sandworm hatchery right now. If we want to catch Queen Balandir, my troops are currently working to reduce the number of sandworms. They won't come back if you get out there and help them with their mission. They'll be able to come. Everyone is bringing their very best to this mission. Read the operation plan at the Eastern Gathering Camp. Да, добре, си обучава, айде. Къде е това? Далече ли е? However, in order to do so, a full-scale offensive involving the entire Sandworm raid group is needed, and most of the troops are already active in the Sandworm hatchery. Marcia's troops need help to finish the job and return quickly. Така, какво правим сега? Defeat the Starving Ants. Къде са Starving Ants? О, не, те са бая далеч. Може би са тук вътре някъде, я да видим. Долу ли са, горе ли са? Worker Spider. Как се слиза тук долу? Това тук ли е? Къде по делото трябва да ида? Още по-надолу трябва да слезна. Тук май има някакъв ход. Я видим. О, това е като антнеста в линейджа, мамка му. Ето. Опс. Що му пишех на това на български в интерес на истината? Шит, тук дали не съм извикал целия мап обаче? Много лошо. Добре, сега правиме така. Цък. Това гърми. Готов ли съм с мравките? Support the Sandworm Raid Group. Fill up the jar with ichor at the Eastern Gathering Campsite. Добре, откъде влезнах? Че нещо не си спомням. Дали мога да излезна от тук, откъде съм влезнал? Мога, добре. Мога и да се телепортирам по принципа, но искам да изтичам, да малко да позапомна тук пътя. Ако ми се наложи да се върна случайно. Добре, record information of the eastern бла бла бла. Добре. Ето тук отиваме.
Грешка, чакай. Gentle, starving, blood, stated, starving. The sandworm raid Готово. group regularly carries out operations to reduce the sandworm population. Once these begin, all but essential members of the squad remain in the sandworm hatchery and only return when the mission is complete. The best and only way to get the squad members to come back is to help them complete their operation quickly. Чудно ми е, защо обаче трябва да се връщам там при тая мумия? А не мога просто да ида да им помогна на тия складове, дето имат нужда от помощ. Както и да е. Така или иначе бързо се стига поне, ако не е друго. I've been waiting. Thanks to you, my troops returned earlier than expected. The time has come to carry out the plan. We've set so many traps for Queen but okay. I marked the location on the map. Marcia and her group had already set up a trap in the hopes of catching Queen Belandia. Unfortunately, it had proved useless, with the Queen never showing up at it. With the new luring device, however, she could be attracted to the trap and captured as planned. The place Marcia mentioned was filled with bombs and gunpowder chests. Що взех 70 армор апгрейда. Queen Belandia. Вау. Even the fearsome beast would struggle to survive if caught there during the blast. The luring device was installed in a chest, placed in the center of the trap. Готови ли сме да стрижеме? Как се качва до тук? Сериозно ли не можаха ни стълби да направят? Това не е реално. You're back. If we press this button, Queen belong. Айде да видим сега какво ще стане. Ще дойде ли червия? Тук малко Dune vibes, а? There she is. Айде! Доста грозен червей. Щеш да е някаква яко, ако това е някакъв бос. Вау, нищо не стана. Сериозно ли нищо не стана? Вау. Какво файнали? То нищо не стана, той просто избяга. Тия какво се кефа, червия избяга. After Marcia pressed the button on the remote switch, Queen Belandia charged. Her fierce attack was cut short when she stopped in the middle of the trap and took flight. Determined to bring her down, the raid group let fly every arrow they had. The enormous sandworm was engulfed in an explosion as the gunpowder chest caught fire. Marcia succeeded in critically injuring Queen Belandia and felt confident. Добре. The picture that Marcia asked you to deliver to her brother was a sign of her deep and aching longing for her family. It showed her childhood home, where a stone engraved with the names of all those killed by Queen Belandia rests on one side of the camp. This memorial only honors the officially identified victims, so it is impossible to guess how many more fell prey to her over the years. Вау, чак тук ме праща. Това мейн квест ли или е сайд квест сега? Я да видим, впрочем, колко време остава до вечер.
35 минути, аз съм много бърз. Тук някакви квестове интересни останаха ли? Този, който не мога да го направя в момента, защото не е event. Exploration Codex, Examine the Eastern Gathering Campsite, Queen's Blessing. Добре, ще правиме това мейна, то се е видял. Какво трябва да правим сега тук? Infinity Wheel, че има. Queen Belandia, the invincible, the all-consuming. No one had ever even so much as scratched the fearsome beast. Enter the Order of the Swan, a small-time guild, hired by the Resistance to help gather sandworm poison sacs. While the Resistance soldiers were mopping up the sandworms, they were suddenly dragged into the sand beneath their feet. One of the swans, Rowan, fell into the vortex. All at once, Queen Belandia reared up, writhing in pain. Rowan had morphed into a violet phoenix and burst free from Queen Belandia's carapace, freeing everyone trapped inside. To this day, the mere sight of a human touched with malvescence is enough to violently enrage the mighty beast. Nice. Humans only defeated Queen Belandia once in the past. Among those she devoured that day was Rowan, who possessed the power of a star fragment. Rowan transformed into an ethereal violet phoenix and burst through her tough carapace. This was the first time Queen Belandia experienced such pain, and she fled in surprise. Добре, най-накрая имаме нещо. Какво е това? Animated Edge. Вау! Тия работи струват... О, боже! Вау! Уепъни, я да ви има уепъни. Някой нещо не продава ли въобще тук? Сел? Пърчес нещо? Добре да разбрах. Auction House, я да ви има. Най-накрая ми е отворено това. Пърчес, някой нещо да продава. Ох, разкарай се, разбрах. No items for sale, защо? Не мога нищо да продавам, не мога нищо да си купа. Miscellaneous. Но това Auction House е доста така безполезен. Имаме Tower, възможен. Я да го направим това набързо. Това ще е бързо. Това много ме кефи. Ей, това е чалендж. Тук трябва да убия двама. Добре, я да пусна тук шотите за всеки случай. Той какво направи сега, че избяга така? Много мръсно избяга. Ау. Стига да е, сериозно ли? Това много се телепортира, много е гнусен. Това ще се пусне ли днес? Гътна го на земята, найс. Поне няма да скачаш за една секунда. Даже що не го маркираме така да не ми бяга буклука. Странно защо не ми бият демидж тия обаче. Мислех си, че ще изям доста повече бой тук. Цък. Цък. Вау, 16.
Добре, хареса ми. 43 левел иска за следващото. Damn. Трябва да дигна цели 3 левела за следващия чалендж. Добре. Я да видим сега. Какво имаме тук? Moonlight Desert. Нещо интересно като квести. Тук има Defeat Worker Spider. Бу, това иска много. Трябва ли да го изфарма това в момента? Я да видим. Къде се намира това нещо? Сериозно ли е чак там? Чак тук. А не, това е Watchguard Post. Добре де, къде ми е другия квест? С 25-те. Ето тук. Тук е някакъв телепорт наблизо. Той май ми е най-близкия. Damn, 6800. Ето тук ще трябва да си пофармя обаче. 25 паяка иска. Worker Spider. Това не е ли вътре в мината или? Не знам всъщност. Я да видим, ако скочиме тук долу в... Добре. Blood mushrooms have very hot shells that protect their flesh from sandworms. There is one insect that can penetrate the shell, though. Ants. Their saliva melts the shells. You can use them to collect the mushrooms. Do you want to see the miracle of useless mushrooms turning into gold? Then bring these mushrooms to me. This will make them care less about the mushroom itself. I need this. Да е квеста по дяволите. Ето го. Ето 25. И тук сега точно трябваше да почне глупавия евент. Какъв е този ред, бе? Какво става тук? Това ПВП ли е тук? Какво се случва? What the hell? Не, сериозно ли? Това е някакъв цял коламба, човек. Вау. ПВП евент ли стана тук? Какво стана по дяволите? Това пък къде ще ме заведе? Аз и нямам на идея какво се случи тук, що. Mushrooms will soon start to bloom. Are you ready to make some money? Ants will come. Be prepared. На това защо не му бия никакъв демидж? Това не е библейско, защо не бия демидж? Вау. Този танк е много тегъв. Не мога да разбера наистина в PvP евент ли съм, какво се случва сега? Не, тук има цяла гилдия.
Аз искам просто да си изфарма шибания квест, нищо друго. Тия ще ме гонят ли още? Какъв е този пич сега? Тук имам много народ. You need that spittle to remove the blood mushroom's hard shells. There are many different types of mushrooms. You can get various amounts of chunks depending on their size. Не, тук има много народ просто. Mushrooms in particular yield a large amount of mushroom chunks. The mushroom chunks you collect won't be of any use to you, so don't bother hoarding them for yourself. Не, бук-бук. Не ми бягай. Mushroom chunks with some nice prizes. Мършо! Цък. Не. Хил! Хилвай ме, брат! Тук са ужасно много. 4 човека ме бият. Съкваме на PvP-то. Доста е тегъл. Вау! Вау! Това ще ме пусна тук, май на грешното място се телепортирах. Това сега PvP евент ли е? Какво? Аз не мога да разбера какво се случва тук. То не може да е 34 лева, какво ще става? 9400 HP има този пич. Тук защо всички са с по 9000 лайф? Най-накрая да убия някой. Той от моите ли е? Too far away from my target, what the fuck? Какво става тук, бе, човек? Аз не мога да разбера какво се случва. PvP-то е много странно. Ще го набиеме ли това? Добре, ще го набиеме. Тоя? 20 стака, вземи демиджа. Добре. Още един отупахме. Най-накрая има някакви от моите тук. Тук имаше един на малко. Трябва да го убия него първо. Ей, той е маймун. Какво ме бие, бе, човек? Това не е библейско. Тук е пълно с червени. Той от колко разстояние ме стреля по дяволите? Защо не мога да таргетна това? Тук пак ме бият 8 идиот. Не.
Не е лошо PvP-то в интерес на истината. Проблема е, че не съм с парти. Ако бях с парти, щеше да е доста по-различно, защото нямам хил. Ако има хил... Green, blue, тук са червени. Добре, ушибахме го тоя. Защо бяга толкова много по дяволите? What the fuck, просто няма смисъл да го гоня. Ей, той обаче. Защо не мога да го таргетна? What the fuck? Това въобще е PvP зона ли е? PvP зона е, бе. Не, той е 100% някакъв супер висок левел, просто няма начин. Бия с мравката в момента поради някаква причина. Добре, ушибахме го. Имам чувство, че тук всички са 50 левел, просто им даунгрейдва левелите, като са в по-ниския левел зона. Просто няма начин да се бия с хора на моя левел, които са със същия гир. Това е невъзможно просто. Няма просто сила на света да ме накара да повярвам, че този бакук е на моя левел. Тук има долу цял клан. Зелени, червени, сини. О, да. Ето сега, примерно съм сигурен, че той е някъде около моя левел, защото му сипах супер много демидж. Тук отзад нещо случва ли се? Освен, че е пълно с зелени. Giant blood mushroom could appear soon. Inside the hatchery. Be on your guard. Това дали може да го убиеме? As a giant blood mushroom appeared. You'll know soon if you look around. Сериозно ли? Тия са 500 идиота тук. Какво по дяволите ми седи лайфа така? Someone seems to have collected a giant blood mushroom. Very good. Но е досадно, че тук има едно фул парти от тия зелените изроди, който обикаля и убива всичко наред. Цък. 400 демидж, това е слабичко. Кой ме бие сега? Нямам стелт. Не, на това му сипах страшно много демидж, обаче може и да ме убие. Някак оживях. Голям съм. Оживявам.
Тук гледай какво става. Грин. Ау, не, това просто не е библейско. Искам да видя нещо в интерес. Наистина така ли, че трябва да рествам. Имаше ли тук някакъв kill record? Ето. Kill assist, kill. И какво имам? Само 3 кила мои. Странно. Това въобще дава ли нещо? Kill ranking. Аз къде съм в цялото нещо? Не знам. Ще огледаме това после. Колко време продължава един такъв PvP евент? Ето, 100% го убих. Защо е пълно тук с червените бокуци, мамка? What? Тегаво. Изчезвам, брат, не мога да се занимавам да се бия с тези 2 часа. Тук има поне един от моите, ако не друго. Добре, повече са от един. Добре, убихме го най-накрая този глупав танк. Той е мой. Аз сега не мога да разбера това PvP евент ли или какво е сега? Ето тук има грин. Giant blood mushrooms are truly fascinating. A good number of them always appear. Look carefully. Мис. Да, тук просто той е някакъв висок левел. Мис. Вземи мършо. Така. Сега ще си кампиме тук с пота и това е. След 45 секунди свърши PvP евент. Мога да се пробвам да убия примерно това като за последно, Тук са 3. Дали няма му спукам задника от бой? Ако спре да ми бяга, разбира се. Ела бе, путьо! Стига бягай бе, смърдел! Мамка му този баку как избяга. Твоята майка, бастун нещастен. Много бягат. Ред. Тук е само ред. Това сега е 4 кил с блу. То защо не мога да го бия? Марк. Майка ти бокук, ела. Тук са само червени, бе, човек. Какво се случва?
seems to have collected a giant blood mushroom. Very good. Не, няма шанс. Тук бяха 4 червени бакука, просто нямам дум. Тук пак се набутах във всичките червени. Появи се някакъв син. Не, тетан са 6 червени изрода. Отива и 7 даже. Тук още червени има. Не, просто... Колко време остава този глупав евент? 4 минути. Дали пък да не му сложа Марк? Не, мамка ти буклук. Май ще умра от Дрейн. Да, умрях от Дрейн. Добре, как подяли да разбера къде има от моите и просто да се събера с тях, мамка му? Това не е реално. Добре, тук е пълно с червени. Няма шанс просто. Какво става? Къде са всичките сини по дяволите? Не са и в телепорт 2 със сигурност. Я да видим единицата. Добре, тук поне има някакви сини. Добре, в номер 1, значи. Тук има сини. Нищо не става. Ама аз сега не мога да разбера в този евент какво се прави, фарми ли се или се прави PvP? Добре, събираме тук някакви чънкове, окей. И? Показва се някакъв зелен буклук тук. О, не, сините тук превземат. Не. Добре, моите бакуци къде отидох сега? Защо всички се изпарих? Номер 1, номер 2. Я да идеме на едно пак да видим. Синички, червеничък има тук сега. Страхотно. Грин. Сега е пълно с зелени тук. То защо не мога да го настигна? What the fuck? 4 секунди. 3, 2... Защо не му бия демидж? What the fuck? Нищо не виждам. What the fuck? В стената съм забит.
to wrap up. Как подявате ме гътата на земята постоянно, бе? Какво става тук сега? Айде, мършо. Така. Едно в едно ще ви скинам от бой, буклуци такива. Пак ли ме бие някакъв буклук? Майка ти нещастна. Да, тук просто няма дърпане. Какво стана сега? Свърши ли тъпия евент? Не разбрах какво стана. You enter the peace zone. Май свърши евент. Най-накрая. Да. Вау. Така и не разбрах. Поне ще си продължа квеста сега. Така. Най-накрая спокойствие. Аз просто исках да си направя квеста. Не видях обаче дали нещо взехме като награда от това цялото нещо. Имам едно такова. Нещо интересно случи ли се тук с... като приключи евента? Не знам. Много странно как се набих по средата на някакъв масивен PvP евент. What? Какво е това? Melee evasion. Интересно. Добре, колко още имаме? Още 7. Няма да е лошо тия да ги спра. Цък. 22 още трички. Така и не разбрах какво се случва като свърши PvP евента. Има ли още някаква награда или нещо подобно? Май не. Аз поне не видях да взимам нещо. Стига да е. Сериозно ли? Добре. Chief Sandworm, ето го батко. Я да видим този бос.
Не, имюнен на кара от контрол. Damn. Rare Polished Crystal, добре. Друго остана ли ни тук за правене? Имам още... Какво? Колко квести имам тук? Fine, Oranta и Chest, Talk to Mysterious Mask и Talk to the Monster Researcher. А този Oranta Chest пък къде е? Може би тук долу в... Съмнявам се, че е горе. В смисъл, ето там съмнявам, че е там. По-скоро е тук някъде долу в дупката. Къде обаче е друг въпрос. Може би е ето тук долу, където се бихме с оная мумия. Това ли трябва да е той? Не, не е това. За жалост не е това. Тук горе има нещо, което прилича на чест. Много странно. Добре, както и да е, това ще го правя после. Мисля, че е добро място да приключим този епизод, защото вече е час и нещо дълъг. Поне усетихме и PvP-то най-накрая в тази игра. Забавно е PvP-то, стига да имаш парти обаче, така че може би трябва да си намеря някакъв PvP клан за по-фън PvP, но да, общо взето понаправихме малко PvP. Къде беше това нещо с скил рекордите? Я да видим. Даже съм приключил с скил. Найс. Жалко, че не им пише левелите и така нататък. Но понадумкахме някакви идиоти деска. Което е яко. Добре, ще продължим в следващия епизод. Знаете какво правите, subscribe и лайк, ако ви се гледа още контент от моя канал и да, ще се видим скоро с ново видео. Ай, чао!